Ало, я ме свържете с Стефан Домакина, бе. Здрасти, брат! Епизода днеска ще е брутален, кълна си. Сигурно помниш как преди повече от година аз коментирах претендентите за Мистър София 2015 и моят ступор с микрофон пред тях. Какъв е режима, който спазваш за тялото, което си постигнал? Сигурно това е ежедневен труд в продължение на години. Ами ставаме рано. Да! Закусваме. Здравословно. Да! И цял ден се храним здравословно и това. И ето я тайната на богатите, ключът към успеха на всички милионери. Ставаме рано, закусваме здравословно. И цял ден се храним здравословно и това е. Ей, тук горе си го припомни. Сигурно помниш и как миналата есен реагирах с плеймейтка на новите плеймейтки. Здравейте, казвам се Анита Гашина, от София съм и съм актриса. Ти в колко театрални постановки си я гледала госпожа Гашина? Понеже, защото тя каза, че е актриса, мен ми се струва, че я разминах на последните аскери. Ей, тук горе може да си припомниш и това. Изключително съм щастлив, че доброто старо време в канала ми се връща и дългосрочните лоялни абонати ще преживеят още един такъв катарзис, като последните два. Но тук вече вдигаме левел многократно. Ще обсъдим претендентите за приза Мистър София 2020. Не с кого да е, а с един участник в конкурса. Преди да дойде гостът ми, приятели, ако харесвате моето видео съдържание, можете да станете мой партньор, спонсор, сътрудник, приятел и прочие, ако искате да рекламирате свой продукт или услуга. Държа да ме контактват само яки хора с готина енергия. Ще ви предложа най-адекватното и искрено продуктово позициониране в канала Чефо, както и на Instagram страницата ми. 50% намаление, ако пишете до 15 минути. И чопър, мелачка и мелничка. Бонус! Така че не се колебай, свържи се с мен на spopov.klomba.abbg или на инстаграм страницата ми stefan.popov.chefo. И през това време цъкни един сабскрайб и една камбанка, брато, защото, абе, много се старая за вас, честно. А сега, директно за каквото сме се събрали. Идва да ми партнира тоталната Facebook, Instagram и TikTok сензация, директно от дружба, директно с голфа си, претендентът за приза Мистър София 2020, Кумбата! Е, брар, само те питам къде си паркирам ключовете за голфа. Може ли там някъде? Сега нямам конкретно панерче за ключове за голф. Преди да ги оставя, искам само да кажа, че воза отново 4 набор нагоре, безплатно кръгче от центъра на София до Копитото и обратно. Искаш пътка, нали? Приятели, я ми кажи сега, това е някаква лентичка от конкурса ли е? Това е лентичка от конкурса, малко съм я намачкал, защото нямах търпение да ти я покажа. Плаза ти? Искане, да. Ти... Мистър Плаза. Това е най-големият ми успех през живота, наистина не мога да опиша колко съм щастлив. Това е Мистър Плаза, Мистър така ли? Мистър Плаза, да. Значи аз обичам да правя две неща, едното е да се снимам, другото е да си гледам Фейсбука. Много ти разбира на тебе тиквата. Между другото, приятели, комбинацията между мен и Кумбата е изключително странна, нова, но истината е, че излязох с печагата, след като установихме контакт в Инстаграм, буквално с нощи. И му казах, след като той ми показа този клип, братле, идваш утре и правим реакция. Така че, Кумба, сега ще чуем твоето авторитетно мнение за другите кандидати, за така атмосферата, защото ти ще споделиш някои неща бекстейдж. Много хубава тениска. Благодаря ти, да, това е за 0-4 набор и нали надолу. Как те ли казах? Са парцали? Те не знаят как се хващат парцалите, но аз знам как се хващат други неща. Благодаря на доктор Георгиев. Благодарим на доктор Георгиев. Дай да видим сега кандидатите за Мистър София 2020. То фактически мина конкурса. Абсолютно, да. Миналия месец беше, сега вече чакам нов конкурс. Катрин изкарала с целия отбор отвънка, голи са. Защо? Защо? Само да застана по същия начин. По същия начин ще стоиш сега? Да. Той е първият тигър си ти, така ли? Абсолютно. А тия пичаги какво, просто са събрали някакви хора, голи и са ги оставили на някакво пространство, така ли? Ами това е предплаза. Там а, предплаза? Да, бях. О, не, това е толкова круто. Между другото, това беше първи път, който бях гол в плаза и не ме изгониха. Ами реших след конкурса, не знам кой е спечелил, кой не спечелил, аз съм решил да си направя футболен отбор и това са новите момчета. Ами тогава да не ги представиш. От тук ли ще почнем? Шегувам се, разбира се. О, браво, браво, разбрахме го. Ти ли ще ми го държиш? Ще ти го подържа. Благодаря, подържаш ми го. Мръсница! Един от най-атрактивните ни участници, другите момчета така да не се сърдат, разбира се, но така започвам с него, защото наистина той е изключително популярен във Facebook, Instagram и изобщо в цялата медийна общност. Сега не знам, поби ти ми нова, явявал ли се? Явях се един път, там ми даваха, че ограбя един магазин, че съм хероинов наркоман. Абсолютно сериозно. С две думи, Кумбата от мен, от тук нататък от него.
Колко ти е голям? 1,9, Теди. Ема разбира си бе, брат. Първия въпрос. Репортера от собствен интерес ли пита това или... Педал ли е, де да знам. Най-странното място, на което си правил секс. То само на странни места правя секс. Коя част от тялото ти хората намира за най-привлекателна в теб? Характер. Много силен, много силен. Точно така се отговаря. Еми с две думи, реално забавлявам хората с простотия, изцяло на 100%, с себеирония и така. Общо взето, това е. Абе, те наистина са ми стъпани на някакъв паркинг. А защо всички сте се хванали така си едно хорошица кате? Ами защото така мускулът изглежда малко по-голям и така ни съветваха хората от фитнес клуб 33, че трябва да изглеждаме по-здрави на камерата. И аз ще постоя така, човек. Да, така ти отива доста мъжуто. Според мен трябва да отидеш тази вечер на дискотека. Накрая. И сега на фристайл ни позабавлявай. Трябваше да си покажа патката, бабата, как не се стих. Нещо бързо. Ами в момента не съм подготвен, чувствам се така. Да питам макумбата, какво означава 10 от 10 бе? 10 от 10 означава, когато си роден на 10 октомври и си топ котенца. Това е 10 от 10. Ето това ти е топ отговор. Колко връзки си имал до сега? Ми, зависи. С мъже или с жени, това ли, от това ли зависи? Да. Зависи кой го гледа в момента това. Една да речем, две, айде. Три, две. От какво те е страх? Да фърли турбото голф със сигурност. Това сега образ ли е, което е, представяш на обществото? Това съм аз. Това си ти. Наистина супер много ти пука за една кола на 20 години, така ли? 22. 22. Те да и той е много мое при сърце, защото ако колата ти изневери, няма да оцелеш със сигурност. Жената ако ти изневери, нали, има пиене, има челготеки, има доста други жени, но колата ако ти изневери... Аз, братле, аз живея в някакъв балон, трябва да ти кажа, и такива хора като теб съм ги виждал само по букварите, разбираш ли? Коя беше любимата ти песен в детството? Доко-доко. Любима песен от детството, да. Доко-доко. Те нашите ме напиваха като малък с бира и трябваше да слушаме нещо, нямаше как смисъл, нямаше с кой да си пият и аз бях единствения, който беше там. Мале, мале, аз бих казал нещо на Веско Маринов, на клуб НЛО. Няма брат, Доко-доко. Да ти пикам на музиката. Здрасти. Здрасти, казвам се Евелин Ницов. Живея в град София. Защо така неубедително? Хвана микрофона, после дръпна. Това е от фитнес упражненията, които повтаряш, нали, дигаш и връщаш. Като цяло... Не от друг така подтик, така ли? Сигурен. Те не трябваше да го питам специално за това. Имаш ли такива участници с такива подтици за... Захващане на разни неща? Да, да. Не смятам. Не смяташ? Да. Културни хетеро момчета. Хетеро 100% крайно леви-десни момчета. Здрасти. Здрасти. Казвам се Георги Илиев. Аз ще ви го държа да знаете. Педал ли е, де да знам? Браво, браво, браво. Кое е най-странното нещо, което се търсил в интернет? Лепрекони. Порно с лепрекони или ме изроб? Това не е въпрос, на който мога да отговоря в ефир. А този е търсил порно с лепрекони или за това не иска да го казва. Казвам ти. Какво е най-лудно нещо, което си правил без знаят родителите ти? Груп секс. Честно казано, нищо. Колко ти е голям? Достатъчно. 18 см. Винаги се лъжи с размера, нали си наясно? Жените лъжат с 2 см винаги, да. А, мъжете с 5. Мъжете с 5. Нагоре, надолу. А жените, 2 см при жените какво са? Топлина? За височина? Да, за топлина по-скоро. А, за топлина? Да, много съм тясна. Боже ми. Долна лъжа! Елизабет, лъжеш, всички знаем. Здрасти. Здрасти. Аз съм Иван Иванов, на 18 години от град София. Ванката, стабилно момче, може да ме сгъне веждите му така. Това ли е твоя тип вежда в мъж? Ами тук сянката според мен е, защото му бяха супер нормални веждите мъжуто. А викаш от сянката има такъв по-сериозен поглед. Поред мен е камерата да ги е фанала по този начин. Е, гати камерата, мен що камера не ме хваща така бе. Тренирал съм 11 години карате и съм бил няколко пъти републикански и балкански шампион. Това мога ме направи на кюфте, брат. Аре, ти ще ме пазиш, ако някой ме търси след клипа. Имаш ли си гадже? Имаш ли си гадже? Много ме дразни наистина репортера. Имаш ли? Виж, не може, никакъв тайминг няма между това, което говори и ръката му, която мърда. Имам, да. Тя кара ли те да се усмихваш? Да. Това е страхотно. Пич, аз съм водил тъпи разговори през живота си. Това определено влиза в топ 3. Както и да го въртиш. Приятелката кара ли те да се усмихваш? Да. Това е страхотно. Пожелавам ти успех.
Здрасти, аз съм Васил Вълв, приятно ми е. Това е Малумата, брат. Той е Малумата, много е голям от Надежда, брат. Малумата? Да, значи не е дилър. Малумата от Надежда. Точно така. И не е дилър. Не е дилър. А е от Надежда. Да, един от малкото хора, които там не продава наркотици. Стига бе, човек. Такива хора ли има в Надежда? Той е за червената книга. По-известен като двойника на Малума, тъй като с него имаме лека прилика, лека, голяма, не знам. Същия. Фелиша или Лусита или Аничка. Аз съм на 19 години от град София, квартал Надежда, всички Надежда. Всички Надежда! Здравейте, казвам се Симеон Костадинов, на 22 години от София. Той е от Люлин, брат, и той не продава наркотици. Така ли? И да, той ли? И той не е продава наркотици, да. Абе, ти ли беше голям кринч цялото нещо, бе? И... Като си стъпанен с някакви мъже, гол и ви питат тъпи работи. Ами, по принцип, те има доста изрязани неща. Ме питаха какво животно ще бъде, аз как, че куче, защото е най-близкото до помяр. Тъй като това е самата истина. Коронавирусът те правят направо на мистър Соф. Ами, той ме върна в България, защото реших да се върна, тъй като тук всичко отвори по-рано и имах възможност да се забавлявам, да тренирам и така нататък. И се вика, що не са пуснали така между другото на едно конкурс? То е някаква словесна салата, конкурс, че... Абе, момче, хващаш микрофон, това е отговорна работа. Какъв цвят е белото ти? Черно-сиво. Този репортера пие ли по време на снимки? Той все повече започва да пелтечи към края. Казвам се Калоян Славов, на 29 съм, родом от град Левски, само че си живея в София. Айде и той кът за хоро! Айде всички! Той е дружба, брат. Стига, бе, верно ли? Да, вторият кандидат от дружба и представете ли си, няма нищо откраднато от плаза тази вечер. Абсолютно нищо не бяхме пипали с момчето. Фитнес треньор съм, занимавам се с онлайн също. Тренирам хора онлайн, така че... Специално той, да кажем, едно страхотно лого в неговия сайт. Искам да го кажеш на всички хора, защото е изключително мотивационно и много надъхващо. Това ще е или бъди себе си, или no pain, no gain, или някой, или only God can judge me. Басирам се. Не, аз не съм гледал клипа хора, басирам се, че е нещо такова. Чакай да видя. Девиза ми е, че силата е в нас. Никога, ама никога не се отказвайте от мечтите си. Много ефектно. Беше прав. Не върги, бо! О, не мога. Аз нямам сила да се разсмея, бе, пише, разбираш ли, бе? Не върги въп. И тя, о, тук много интересно, можеш ли да го споделиш? Друг път не съм го чувала. Да. Ако станеш мистър София, ще занесеш ли титулата в Левски? Ами не, аз си живея тук, така че в Левски са само моите роднини. Отдавна съм си вече тук, така че... Ще си остане в София. Те няма да виждат титулата. Ако те искат да я видят, да идват до София, аз няма какво е това. Аре, удари ме, какво ще му дариш? Коя част от тялото ти хората намира за най-привлекателна в теб? Очите. Преста и подпреста. Какво е подпреста, бе? Ами има татус крила. Две крилца има. Ама пили, не са пилишки, ангелски мисля. Не, бе, аз си представих под преста към червата. Смисъл навътре под. А той има пред надолу. Да. Тук ще заграеш ни карти. Дай да въртим един билота и тук искаш. Не съм добра на билота, бе. Аз пък въобще даже не знам как. Не ми, аз не знам как си игра. Ти знаеш как си играеш? Естествено. Ами, може да я научиш. Може, разбира се. Според мен друга не мога повече, човек, не мога. Аз в никакъв случай не съм някакъв еталон за качество в отношенията и общуването между хората, но това ме съсипва, бе, брат. Сериозно. Има ли хора според теб, на които такъв разговор би им бил интересен? Дай да видим сега къде е целувката на това толкова специално място. И тук ли ще целуваш? Не разбрах. Това не е моето червило, не е моят цвят, нали? Но... Коя ти го лепи? Сваляй гащите. Като цяло реши да си го... Не е гала, нали? Що гала, бе, брат? Той е фен от малък. Сериозно ли? Абсолютно, да, много е харесва. Стига, бе. Да. Не, гала друго летна. Не съм гледал. Как ще каже гала друго летна, бе, брат? Това е пряка атака на известна българска уважавана ти водеща, че може да има полово преносими болести. Според мен говориш за тапетите в тях. Или почки. Да, прав си. Да. Ти на колко си голям всъщност? На 18 години съм от София. Аз съм на 26. Погледни как изглеждам аз. Имам чувство, че там много набор ги зобат с някакви други храни и гърди. Как е възможно, бе, човек? Аре, ти си по-близко до народа, нали? Аз си живея в някакъв балон, очевидно такива хора не срещам в ежедневието си. Защо тези хора изглеждат по този начин? Зобат ги. Какво би направил за 1 000 000 лева в кеш? Много неща, но да не потъпкат достойнството ми. Всичко, което да не потъпка достойнството. Според тебе оригинална ли му е тениската Келвин Клайн? Според мен е да, защото аз имам познати, които крадат на 50% от мола. Ама ти ги познаеш всичките? Всичките, да, заставахме си приятели. Те мога са свестни момчета. Ти... Абсолютно, да. Да не ги изкажеш, че така коментирам. Няма, моля се, то никой няма да го види това видео и без това. Колко ти е голям? 17. Ники минаваш ли Галена?
Галена. Добре ли си? Ти не пушиш цигари, искаш ти дам една цигара за запалиш. Това беше видеото от нас, приятели. Цъкнете един фоллоу на Instagram страницата на Кумбата. Как се пишеш там? КУМ. Аз ти благодаря, че дойде, братле. Предстои още една колаборация, хора. Цъкнете един subscribe, отново ви казвам, на моя канал. Ще я видите съвсем скоро. Разбрах, бе. Айде, айде от тук. Е, аман.